Казвам се Оги Ковачев и съм от София. Работя в фирма PPD България, американска компания, която се занимава с клинични проучвания. Работим с фондация Помощ за благотвореността в България, заедно с моята фирма. Имаме колеги, които даряват поведомост. Също така фондацията ни помага за реализиране на нашите програми вътрешно фирмено дарителство и различни каузи, които подпомагаме от фирменият ни бюджет за дарителство. Моята кауза, моята лично дарителство поведомост, една от основните е даряване на средства за деца, които са в неравностойно положение, сираци, които нямат родители или са изоставени. Дарявам от вътрешно чувство, че помагам на хората. Прави ме щастлив мисълта, че давам нещо от себе си за някой, който не може да получи каквото му е необходимо, да бъде щастлив. Дарявам редовно, да, редовно, чрез фондация Помощ за благотворителността в България. Дарителство по ведомост. И вие може да се включите.